Welcome back, приятели! Намирам се на летище София. Ако ви изглеждам отвратително, това е нормално, понеже с нощ съм спал едва 223 минути. Дали от вълнение, че ще летя... Бягам от България. Спасявам се от родината. Тук е момента да ме нахраните, ама яко. Приключихте ли? В такъв случай да продължим с темата на днешния влог, която е толкова сериозна, че от нея, от нейния изход, зависи съдбата на цял един народ. Или по-скоро на четири. Защото покрай Брексит, Англия няма да потъне в океана от сълзи сама. Не, ще завлече след себе си Шотландия, Уелс и Ирландия. Именно за Брексит ще говорим и за настоящата ситуация към дата 16 януари 2019 година. Както може би вече знаете, Тереза Мей загуби вота за нейното споразумение с Европейския съюз. Какви ще бъдат последиците? Тези дни е възможно да наблюдаваме вот на недоверие. И ако той бъде позитивен, това ще означава, че Тереза Мей ще бъде принудена да си подаде оставката. Как си го представим, че ще се случи това нещо? Да речем, че обуя обувките, стига да ми стягат, нали? На господин британска съпротива, опозиция, застана пред Британското народно събрание и заявява: драги, драги съотечественици, разбрахме, че с Тереза Мей няма да се получат нещата. Какво ще кажете да отложим датата за излизане от Европейския съюз? Да речем с една година. През това време да пуснем един втори референдум, просто за да потвърдим мнението на британската общност, че желае да напусне Европейският съюз. Какви ще бъдат последиците от подобно решение? Аз така го виждам, това е моето мнение. Отлагат Брексит, т.е. Британия не напуска съюза през март 2019, пускат втори референдум, на англичаните им идва къла в главата, осъзнават огромната си грешка и гласуват за не напускане на Европейския съюз. Това какви последици ще предизвика? Представям си как Франция, Германия и останалите водещи страни в Евросъюза се събират, да речем, в Брюксел, Женева, няма значение, събират се и президентът на Франция Макрон се обръща към Ангела Меркел с: Кескон ва ферма! Докато тя ще каже нещо от сорта на: Исхабен лист. Да, общо взето Франция и Германия ще бъдат поставени под шах. Как така Великобритания до вчера бленуваше да напусне Евросъюза, а днес едва ли не се моли да остане? В такъв случай власт имащите в Евросъюза биха казали: окей, Великобритания остава, но при следните условия. Така, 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 така.
Ако тези точки бъдат изпълнени, Англия и останалите страни, които желаеха да напуснат Евросъюза, могат да останат. Да, това е моята представа за Брекзит като цяло. Здравейте, приятели! Вече се намирам в Разединеното кралство. Защо го наричам така? Много просто. Англия иска да излезе от Европейския съюз, Шотландия пък иска да остане. Изобщо една такава каша в момента. Сега ще ви представя настоящия апдейт относно Брекзит. Гласува се вот на недоверие към Тереза Мей, който беше неуспешен. Така че не успяха да свалят Тереза Мей. Така че ти, точно ти, ако искаш да свалиш Тереза Мей, имай предвид, че тя е несваляема. Какво предстои сега? На 29 януари 2019 година правителството ще се гласува план Б на Тереза Мей за излизане от Европейския съюз. Най-вероятно и това ще се проточи. Не е сигурно дали ще го одобрят. Така че за момента не е ясно при какви условия и дали изобщо Великобритания ще излезе от Европейския съюз. За вас от Разединеното кралство предаде мистър Загора. Обичайте се, усмихвайте се повече и само Челси!